Динара Гиматова, всъщност доста качествена състезателка, с много хубава фигурка. Очевидно, това е най-силният уред на Динара, тъй като тя има 6-то място в финал на бухалки от Гран При турнира в Девънкърх, Холандия. Тук също това е единствения финал, в който влезе Гиматова. 27-175 за Зарина Гизикова. Това означава, че и тя изпревари Симона Пейчева и така тройката на бухалки преди да излязат оценките на Гиматова. Първо място за Елина Кабаева, второ място за Бесонова, трета е Зарина Гизикова, четвърта Симона Пейчева до момента. Не вярвам обаче. Не вярвам обаче Гиматова да се намеси в тройката, въпреки че тя остана с впечатлението, че Ирина Винер е така много добро разположена, добре разположена към момичето от Азербайджан. Все пак и той е нейна състезателка. На мен също ми харесва много Динара. Има, разбира се, тя е само на 15 години, има още да поработи доста, но качества има, фигура за гимнастичка има. Остава да отработи някои от упражненията с тяло, някои от неточностите.